Здравейте отново с вашите въпроси. Скъпи приятели, Георги Гидиков пита, не трябва ли Формула 1 отново да се завърне към двигателите V8, V10, V12, защото феновете на този спорт в крайна сметка харесват много повече точно тези двигатели, отколкото хибридна тера и двигателите V6. Ами, това е един, как да кажа, въпрос, върху който в Формула 1 продължава да се говори. Има наистина предложения формулата да се върне към някакъв вид класически двигатели, примерно V8 с вътрешно горене и изобщо да се отдалечи от тенденциите и от всички пътища на развитие, които следва в момента автомобилната индустрия. Тоест да се превърне в едно шоу, което да бъде предимно телевизионен продукт и в него автомобилите да бъдат с много по-изравнени качества, но да се отдалечи формулата от онази технологична авангардност, която е имала винаги в историята. Има, между другото, наистина такива предложения за развитие на спорта, но се смята, че по-скоро идеите на собствениците от Liberty, на FIA, са за това формулата да се променя в посока следваща или по-скоро дори изпреварваща развитието на автомобилната техника. Така че перспектива за подобно завръщане към старите класически мотори едва ли съществува. Просто света вече е друг и в така желанието си да запазят Формула 1 като някаква супер дисциплина, толкова популярна в света, в крайна сметка последните данни пак показват изключително голям брой зрители телевизионни на цялата планета. Просто няма да се върнат, няма да отидат към решения, които са близки до това, което има в Америка, примерно в NASCAR или в IndyCar или където и да е другаде, а ще вървят в посока на създаване на нови автомобили, които пак ще бъдат нещо като авангард, нещо като платформа, върху която ще се изпробват нови решения в автомобилостроенето. Ще бъдат хибридни тези коли, които ще са след 2025 година, с много по-голямо значение на електрическата част в задвижванията и големия въпрос е по какъв начин по-скоро ще се оформят двигателите с вътрешно горене, защото и такива ще има. Няма да отидат към Формула Е плътно, а ще направят по-скоро решения, които са близки, които отговарят на наистина на развитието на автомобилната индустрия, но не само на леките автомобили, дори на камионите, ако щете, с някакви нови процеси на горене, с синтетични горива, без изхвърляне на въглеродни окиси в атмосферата. И тези неща се разискват в момента. Не мисля, че е реалистично да се смята, че формулата ще се върне към класическия вид, просто защото света е различен и няма как да се случи именно това. Но пак казвам, нищо не е гарантирано, нищо не е сигурно. Ако в Liberty надделеят мненията, че махаме всякаква връзка с автомобилната индустрия, правиме едни отбори частни, които са с различни автомобили, правиме едни и същи шасита, примерно ли всеки си прави шасито с едни класически двигатели, може да ги взимаме и от някои от американските производители, които ще продължат да ги произвеждат и нещата ще се получат. И вече, ако продаваме едно шоу, нещата биха изглеждали по един съвсем различен начин. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.